Добро утро. Часът е... Я да имам колко точно. 2 без 15. 2 без 15. Бях си навел алармата за 3 часа сутринта, но нещо не ме свърта и се събудих преди алармата. От вълнение, че ще карам пак на някъде. Къде отивам? То сигурно вече се е видял от заглавието на клипчето, но отиваме за Букурещ. Що отивам пак в Букурещ? Краткият отговор е, че просто ми тежи много крака. Помня преди колко? Година и половина ли, може би малко повече. Бях в Букурещ, сменях полоски. И много добре знам как е, когато ти сложат чисто нови полоски, как се държи колата. И сега забелязах, че нещо пак са тръгнали. Затова отивам да ги сменям. Защо? Защото когато смениш някаква част в сервиза на Тесла и колата е на физическо лице, имаш 2 години гаранция. Сега, ако е регистрирана на фирма, доколкото съм запознат, е 1 година. Обаче сега е на 2 години. Сега един нормален човек, ако се качи в моята кола, грам няма да забележи, че има някакъв проблем. Лекичко така тръгнал. Той не е много силно изразен, но аз се познавам колата и леко тръгнала работата и отивам да пробвам да ги сменим гаранционно. Писахме си с там момчетата, които са в сервиза и ме увериха, че ще прегледат автомобила, електромобила и ако наистина проблема е в полоските, ще ги сменят гаранционно. Леко шокиращо е, че ми набиха едни сметки предварително колко би струвало и викам, чакайте бе, дали се разбрахме, че ще е гаранционно. И те ми написаха, че по принцип такава е процедурата и вече ако всичко е наред, ако са наистина тези части, сметката ще се промени или накрая ще пише 0 или нещо такова. Така че ако ви пишат в началото някаква сума, колко би струвало, не е винаги така. Няма да платите това, което пише там. И хем ще отида да видя новия сервис къде е, защото аз последния път, когато бях там, той беше на старото място. Друго, когато си запишете част през апликацията, можете да цъкнете директно през апликацията адреса и да го изпратите към колата. Има едно изпрати към колата адреса и директно там му задавам, а не да го търся по картата или да го пиша в търсачката. Затова качвам се на дигачката и потеглям. Няма да видим. Заредил съм я. Няма малко да го намалим, да се вижда по-добре на камерата. Ще плува ли? Не, няма да плува много. Добре. До Букурещ го дават 288 км и ще стигна на 24%. Сега, тъй като съм сиромах човек и много не мисля, че да давам пари не мисля, че да давам пари за ток.
Да не говорим, че вкъщи съм на солари. Ще се възползвам от почерпката на една от компаниите, които изграждат зарядни станции, където бяхме в Бургас. Сега ще се възползвам от ваучера, благодаря. Но това, което забелязах, искаше ми се да отида директно до Букурещ без да зареждам. Още се колебая дали да го направя това. Но, ако отида до там, ще съм на 24, карам малко по-бързо, да кажем на 15% да стигна, в най-лошия случай. Стигам на 15%. Обаче, има едно такова, че колата няма много сила на малък процент. И не съм сигурен дали ще бъде толкова силно и добре изразено, когато настъпи педала на газта. Човека, който тества колата, и не съм сигурен дали ще хване наистина проблема. Затова логиката ми е да взема да заредя малко на Бургас, не на Бургас, на Русе, че да пристигна на по-висок процент, че да е по-силно изразен проблема. Сега някой казва, че при Тесла няма много разлика, ама за мен има. Едно е да си на 70-80%, съвсем друго е да си на около 20%. Аз хващам разлика. И другото, което е, в България, няма да казвам сега компанията, в България е тази компания, която черпи 90 стотинки. То е ясно коя има, както и да е, няма да я споменавам. А пък в Румъния 2,55 леи, цъкнах в Google, това е 98 стотинки. За куда зареждам на 98 стотинки, като в България ще заредя на 90. Затова ще заредям най-вероятно малко в Русе, ще капна и така ще отида. Друго. Не се сещам. Измайсторих си тук една стойка. Бялкам се говоря нещо, само съм с камерата докато карам. Ще видим колко ще се говоря. Гледам да кажа, докато не съм забравил нещо, защото после като се гледам видеята, викам, ето и що не казах, и що не казах, защото няма сценарий, как говоря, когато ми дойде на акъла. Да. Потеглям и ще се включа пак. Потеглил съм. Сега. Не знам пред другите коли как е. Мисля, че е горе-долу аналогично. Когато заредим една кола до 99-100%, поне при Теслата е така, после нямаме почти никаква рекуперация. До към 95%, но там малко по-надолу усещам много слаба рекуперация и нещата идват на себе си, когато падне под 90%. В първи момент аз, като го усетих това нещо, се шашнах един-два пъти. Въпреки че го бях гледал някъде или го чел, и пак е много странно, когато свикнеш да караш много с рекуперация, изведнъж да ти изчезне. Сега, откакто почнах, се хванах да продавам коли, някои хора като се качат да карат, особено тези, които за първи път се качват да карат електричка, малко ги стряска тази рекуперация и всички ти искат, ако може, да я намалим или да я спрем, защото не са свикнали така, като махнеш педала от газта и да спира колата. За никъде не бързам. Тръгнал съм
деца вика 2 часа по-рано, отколкото си мислех да тръгна. Идеята беше към 3 часа да се събудя, да изпия едно кафенци, да се разсъня и 4 часа да тръгна. Друг път, като съм ходил, ми отнема около 4 часа, 4 часа и половина. Без да бързам много. Сега мога да карам и с 100. Макар че аз на магистралата не мога да карам толкова бавно, защото имам чувството, че ще заспа. Трябва поне 120-130 да карам на магистрала, че да се усетя, че се движа. В повечето случаи си я държа колата на 140. Кой знае каква голяма разлика аз при моята кола не виждам в разхода. При някои коли много голяма разлика се усеща. Дали си на 120 или на 140, голяма разлика в разхода. Аз при мен не забелязвам такова нещо. И чакай да вземем да го занулим. Да занулим триповете, да видим после какъв разход ще съм дал. Айде. Ресетваме. Кой да ресетнем? Той е бето. Не, той е на 8000, той е на... И този на 9000. Чекай. Другия трип ми, откакто съм я купил, мисля, че малко след като я купих, съм навъртял 34 000 км. Добре. Нищо не е. Някои ги въртят за 3 месеца. Така. И винаги съм забелязал, докато стигна до края на града, едни 5% от батерията заминават. Тия първите 5% веднага заминават. По-нататък вече нещата си вървят по-линейно, като се държи една и съща скорост. И така. Като се пресетя какво друго да бърборя, пак пускам камерата. Добре, ще му кажа. Между другото, 9 градуса е навънка. Така че това си е чиста зима. Не е лятно време. Ще видим какъв разход ми дава при 9 градуса. Сетих се нещо. Докато карах тройката до Ехтиман и пробвах автопилота и останах крайно разочарован. Това да имаш Тесла без Enhanced автопилот, да ме разширен на автопилот, е супер тъпотия. Това не е автопилот. Всеки път на магистралата, когато цъкнеш мигаш да изпреварваш кола, той автопилота се изключва. Какъв автопилот е тогава? Той е някакъв смотан темпомат, който следва лентите с Line Assist. Не е автопилот. Супер тъпотия. Изпревариш колата, пуснеш автопилот, искаш да се върнеш в платното, изключва се автопилота, после пак го включваш и аз постоянно включвам и се изключва автопилота. Ти тъпотията. Така че не знам какво толкова му се радвате на това нещо. Това е един смотан дистроник. Сега, вече когато може сам да се сменя лентите, нещо по-културно. Това държах да кажа. Малко обновление на информацията. 4 градуса стана навънка. Така че си е чиста зима. Караме 120. Среден разход за последните
75 км, 20 на 100 при 4 градуса, само магистрала. И прогнозата е, че ще стигна на 25%. Ако не зареждам. Аз ще зареждам, но искам да видя поне до Русе дали си познава прогнозата. Тя се познава, аз вече го знам, ама и за това каране да видим как ще е. Освен ако не прекалявам да изпреварвам, да давам газ, някакви такива бързи изпреварвания да правя. Защото като изпреварвам, натискам додолу колкото може. И там, деца вика 1-2 изпреварване 1%, 1-2 изпреварване 1%. Такава ред нещата. Караш ли леко, прогнозата си остава. И така. Продължаваме към Русе. 100 км магистрала, чисто 120 км, разход в момента показва 24, обаче ми показва, че ще стигна Букурещ на 29%. Много интересно. Навънка е 4 градуса. Бахър от всякъде. Даже се чудя дали да не жертвам едни 4-5 лея и да отида да пробвам да видя как е да зареждам в Букурещ директно. Така и така ще имам повече време. Айде, слизаме от магистралата. Така и така ще имам повече време. Ще мога да си поиграя, да открия някоя зарядна станция и да снимам как зареждам там. Защото в България лесна работа. Той не е, че онова е много сложно, но мисля, че ще е по-интересно. Затова прогнозата, ако остава така същата, направо ще отида да я нахакам там. Да, ще заредя наистина малко по-скъпа, ама така и така черпят. Да видя малко на аванта. Този път ще се прежаля. Малко апдейт. Влизам в Русе на 48%. Прогнозата на колата е, че ще стигна Букурещ, по-точно до сервиза в Букурещ ще стигна на 29%. Така че не мисля да спирам да зареждам. Отивам да зареждам в Букурещ, да търсим там от нашите зарядни станции. Да видим. Ще заредя ли там, няма ли да заредя? Пък и като стигна на по-нисък процент, ще зареждам с по-висока скорост и ще зареждам по-кратко време. Не че бързам в момента, но така е. Разход 19,9, абе 20. Навънка е 7 градуса в момента, като на места беше паднало и до 1 градус. Чиста зима си е. 1 градус. От лявата страна YouTube, Waze и караме. Подкастът си върви и така. Пристигнах в Букурещ съм вече и съм на 34%.
In 300 meters, enter the roundabout И and take the прогнозата second е, че ще exit. стигна на 29% до сервиза. Като за последните за тези 270 км, които съм минал до тук, разхода го дава 18,6. Това е с лекичко каране. И колко е часа? 5:30. 3 часа и половина го направих. Тут пък къде влиза и той е... Бах ти маневрата в кръговото ед направих. 3 часа и половина пътувах. Аз мисля, че ще го направя над 4. Може би защото е посред нощите, движение почти няма. Много яко. Само каране, подкастчето си върви. Супер готино. И като наближа някъде сервиза, вече ще чукна да потърся къде има в него район едно DC от нашите. Карам в момента в града си. И пак има движение. Този град не спи. Да, много добре се кара. Обаче колите си фърчат. А мен ме е страх да карам бързо тук. In 200 meters, enter the roundabout and take the first exit. Съкратената версия. Пристигам аз на 30% в Букурещ. Пристигнах. Викам, дай сега, защото когато пътувах предния път, се обадих на сапорта, като зареждах от ония кодове от Бургас. И викам, сега ще ги използвам, ще си използвам тук останалата част от баланса и ще си заредя в Букурещ. И защото им се обадих на сапорта и ги питах, мога ли аз да използвам, да зареждам на Ма господине, нали, това е идеята, да може да всякъде да зареждате. И викам, ура, много ви благодаря. Идвам тук, въртя се и сини кръгове на един шопинг център ли какво е. Зави ми със свят, докато се кача на третия етаж с колата. Бучкам си. Трябва да имаш една лея вкарана, че да зареждаш. Добре. Вкарах се револют картата. Тръгвам да зареждам. Добре, зарежда. Малко са... Обаче няма опция да си избереш да дърпа парите от... дали да дърпа парите от картата или от баланса, който е по профила. Викам, няма да спра да видя да е дръпнало. Спирам и хоп, дръпна ми парите от карта. Гледам парите в профила седят. Обаждам се на оператора и той ми вика, ама господине, вие не може да се използвате парите ви. Той вика, изтекло. Как така изтекло? Викам, аз нали се обарих, питах, казаха, че няма да има проблем. Аз бях казал, че ще пътувам. Ами, не може да си използвате парите. Майко, как се досах? Бах ти скъпаната фирма. Имаш пари в профила, обаче не можеш да зареждаш, трябва да плащаш. И то тук е на левче киловата. Представяш ли си, че аз на газ ще карам по-евтино е. 20 лева на... като ми гори 20 киловата на 100. Той отива майката си ебал. Майко, как се ядосах. Иначе ги наредили. Не знам какво се вижда. Една, две, 150. По два щекера 150-ки. И там има още. Много хубаво. Много хубаво се наредили. Супер! Обаче ми викат, зарежда и на полевче киловата. Бе. Имам 38%. Отивам, правя си колата и цепя до Русе. Те 38% ще ми стигнат и ще се забия на едно финеще там на 60-70 стинки и се пребера като пич. Фирма. Направо оператора ми вика, след 2 часа ще се свържем с вас.
Ой, как след 2 часа? Аз съм на майна сирайна в 6 часа сутринта. Щом се дигнал, значи можеш да реагираш. Кой ще проучаваш ти след 2 часа? Та фирма. Направо нямам думи. Ай, за видеото сега ще го отрежа, няма да казвам коя фирма, да кажа, че ги нахраних. Една от фирмите, дето даде бонус. Давате бонус, дето не можеш да го използваш. Е така да ти е гадно. Но... Майко! Викам, ще дора в Букурещ, ще си зареждам като пич, после ще отида 8 часа сутринта зареден. Ще отида, ама таратанци. Още едно дърво ядах. Значи влизаш на този паркинг, зареждаш си колата и излизаш на изхода, плащай за паркинг. Пътията. Хем си плащаш за зареждането, хем си плащаш за паркинг. Викам, господа, викам, аз ходих догоре, ето, вижте, заредил съм си колата, плащай, вика. Добре, викам, ето, дайте платя с карта. Не може с карта, само кеш. Викам, аз нямам ли, отида ги взема. Не ме интересува, викам, отивай да търсиш. Ходих по улиците да прося и изпросих 10 лей. Случайно ми дара и хора ги попитах. Исках да им дам български пари да ми сменят. Да ми обменят малко пари, защото не можах да ми реченж бюро в 7 часа сутринта. 7 без 5. И хората ми дараха 10 леги. И не ми искаха даже българските пари. Викаме, бахте, има добре, че има добри хора. То с малумник не ще да ме пусне за 6 леги. То и колко са, няма и 3 лея. За 2 и нещо. И не ще да ме пусне да изляза от бариерата. Кутията. В този център да отидете да зареждате, трябва да сте не знам какви. Карам се към сервиза и това е. Now turn right. Now turn right. Now you have arrived at your destination. Пристигнах при едни други счупени Тесли. Сега отивам да видя къде е входа и кога ще ми гледат, как ще ми гледат колата. Обикновено ги взимат на момента. После ще снимам. Вече малко се успокоих. Обади ми са по-адекватен от компанията и ми обясни съвсем културно, че този бонус в профила ми, тъй като е в лева, аз не мога да го изхарча извън България. Което, когато попитах първия път, ми казаха, да, няма проблем, така нататък. Но, излъч, не е така. Аз сутринта, колегата, който ми каза, ама до сега си го изхабил, не можеш да го използваш, много ме ядоса. Викам, не може да бъде парите да са в профила ми, да не мога да ги изхарча. Просто абсурдно. Така че, като мина границата, забивам се някъде и зареждам. Другата е идиотщина, че в този център трябваше да вляза, да заредя
и на изхода да си платя паркинг. Другата идиотщина. Значи, това е супер тъпо и обясни ми пак човека, че това е политиката на там търговския център, в който са монтирали зарядните станции. Нали, независимо от тях. Би трябвало да има някакъв вариант, нещо като заредиш, като зареждаш, да не плащаш паркинг, но на никой не му пука и всички викат плащай. Тъпото е, че не може да се плаща с карта. Трябва да имаш лей, кеш само. Да, обаче, като нямаш лей, да видиш как ходиш да просиш на улицата за 6 лей, за да си пуснат колата. Цирка е пълен, трупам спомени. Ако имаш сервис в България, отде такива спомени? Няма. Сега чакам, смеят ми гаранционно полоските, ще съм с чисто нови полоски. Това е чакалнята. Ей, къде е? Са сменени нови полоски. Много съм доволен. За 2 часа и половина, не колко за 2 часа и половина ми смениха полоските, казаха ключът е в колата, може да фащаш пътя. Толкова отне да ти сменят едни полоски, да си с чисто нови полоски. Колата вече е като нова. Продава са, че ония плет ма чака. Искам да вземам плет, някой да я взема бързо, защото вече много се надъхах. Супер доволен съм. Оп. Деца вика, докато изпиеш едно кафенце, това и колата е готова. Много се чудих дали ще уважат, да не да кажат: добре са полоските, тръгвай се за България. Само дет съм бъхтил, тук съм се ядосал. Най-важното е, че всичко мина с малко премеждие, не с много. И сега отивам към Русе да заредя на оная зарядна станция, дето е да изхабя бонуса. Разбрахме вече. Майко, как бях се афектирал? Как бях се афектирал само? Не стига, че не можах да заредя, защото, нали, не е в левове. 28%, дали ще ми стигнат за? Те са ми издумкали 10% да тестват. Давай ми го, че ще стигна на 5%. Майко мила. Ще отида да ги питам дали мога да вдигна 5-10%. Мария, трябва да стигне. Карам бавно и това е. Потеглям. Вече съм на Дунав мост.
Не мога да повярвам. Така лудница в този Букурещ, че направо всеки бърза, кара, сечи пътя, удара. И ни тесни улици, направо се депресирам там, като карам. Викам, тук някой ще ме е жулнал. Или аз ще се жулна. В Тесла, не знам това дали го казах, затова ще го повторя за всеки случай, ми издадаха колата на 28%. Чукнах да видя дали ще стигне и ми даваше прогноза, че ще стигна на 5%. И отидах и им викам на тия на приемчици: Комшо, ще моля ли да капна малко ток така 6-7%? Той вика: сипвай. И точно на входа има едни зарядни станици. Отидах, бучнах на трифазен ток 16 кВт или 14 кВт, едно от двете зареждах. Май 14 кВт ли беше? Да. И много набързо, за колко 20 на минути няма. Вдигнах 6-7-8% и тръгнах насам. Демек някъде към 30, на 35% тръгнах от Букурещ, от сервиза. Страшни задръствания, 12 часа на обяд. Като погледнеш картата на Букурещ, всичкото е червени линии, само червени линии. И стигнах до Дунав мост, на 8% съм. И както винаги, и моста, и той е в ремонт. Сега чакам да дойде моя ред. Преди година и половина минах, правеше се моста. Идвам след година и половина, пак се прави моста. Той край няма ремонта на този мост. Или не го направиха, той като нашата магистрала работата. И така. Така че много скоро отивам да налия, за да имам ток да се прибера. Върви подкаста. Гледам си Уейза. До тук съм минал 382 км. Варна, Букурещ, Русе. И ми показва 19,9, 20 среден разход. В момента вече 1 часа е 11 градуса. Оцелих най-студеното време. Дават го с топли, ама това беше моята дата. Сега дойдох. Важното е, че сме свършили работа, за което съм дошъл. И така. Казаха ми: колата ти е отвънка, готова е. В колата ти е ключа, фаща е пътя и да та няма. Даже не ти дават, няма какво да се разписва, нищо не се разписва, директно си тръгваш. Една стотинка не съм дал. Една стотинка. Това е най-яката работа в Тесла сервиза. Смениш една част, 2 години, щупили са, отиваш и ти я сменят безплатно. Сега за един масаж с 200 лева няма смисъл. Обаче за нещо по-скъпо, и то нещо, което е известно, че като му даваш газ много се троши, заслужава си. Доживях да зареждам с баланса от профила. Да усетя малко авантата. Практикер Русе. Зареждам и от тук газ към Варна вече.
ще изсипят малко повече ток даже, да мога да карам на воля. От тук нататък въобще не ме интересува колко гори. Важно колко ми тежи крака. И спазваме знаците, разбира се. Прибрахме са. Голямо пътуване, голямо нещо. Ето тук мога сега да покажа. Добре ли са? Фокусира. 583 км отиване и връщане. От Русе до Варна. И дадах всичката газ. Напълни ми душата. Тая кола е супер яка за пътуване. Стига да не ти пука за тока, да не се мъчиш да правиш икономии. Няма такъв кеф. Пристигнахме най-после. Ето ги тук. Другите токажийки. И там бездомните чакат да се намерят нов собственик. Аз съм доволен от пътуването. Тръгнах на 84% от Русе и сега съм на 28%. Ама по-бързичко се прибрах, отколкото на отиване беше много спокойно. Просто използвах хубавото време, слънцето е зад гърба ми. Много добре. Навънка е 19 градуса. Друго. Ако случайно ви е било интересно клипчето, ударете там един лайк, абонирайте се за канала. Друг път, като ми дойде музата така да снимам нещо, пак ще снимам. Много хора съм чувал. Чак пак много, не са много. Чувал съм хора, дет не са доволни от сервиза в Букурещ. Аз специално съм доволен. Макар че те там са отделни. Единият там електрически и механични ремонти, а пък бодито е на друго място, където се правят. Според мен бодито, където се прави, там се правят малко бели и може би оттам не са доволни хората. Няма такъв кеф да ти сменят полоските гаранционно. Абонирайте се и така нататък. Друго не ми идва на какво да кажа. Така че до нови срещи. Чао. Чао.